И какво става, пичове, аз съм The Gamer TV и днес в този клип ще поръчваме в Mineplex и искам да спечелим тази битка, пичове. Миналата битка бяхме на косъм от победата. Както видяхте, дойде някакъв и го убихме. И просто се надявам да направим нещо от тази битка. И така. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Добре, че сме сами. Защото в другите шедоти ще оберат тук всичко. Мисля така кокошка да их бия. Сега пък няма да ми бия диаманти. Това е много тъпо. Няма да вземем диамант. Ами има някакъв час. Как да го купим. Не, само не искам да падаш. Само не искам да падаш. Има 20 минути. Двадесет 3 минути. Добре, не сме буковете. Ох, спри се, бе! Там има хора. Имаме меч. Диамантен. Добре, пичове. Ние сме номер 1. Ето там има диаманти. Толко може да се събере. Ще е много добре. Ама с нас имаме само някакви честове и други работи. Нямаме за нищо интересно. Нещо ако гладне имаме лък. Само лък имаме стрели, иначе с лъка може да ги убиеме някакви. Имаме и бутушки. Да си ги сложим ето това. Ако искаме да спечелим, ще е хубаво да тръгнем там, но няма никакво нещо. Така че по-добре да си стоим. Аз мисля, че победихме. Защото всичко ни взеха ето. Пичува да сме победили или загубили, не мога да ви кажа, ама поне събрахме някакви работи, не сме убедим никой. Но пък сме аз и той яса за сега. Никой не влиза, трябва да чакам някой да влезе. Това ще време доста време, така чакаме, аз тук ще цъкам още. Това ме намерението да цъкам още. И ще продължа да цъкам тук, да нека да влезе тук. Никой не се вълшава в тази. Трябва от начало сигурно да почне. Пичове! На мен ми е много забавно този сервер.
Вие какво ще мислите, ще кажете долу в коментарите дали ви харесва или не. Благодаря за тези 65 съба. И да, не го вярвах, ама този стопъква не става, че имам 65 съба. Наистина не го вярвах. Наистина. Ама... Кой беше? Къде има? Ето това има. Да. От той има. То къде ще влезе? Еми аз влизам тук, каквото стане, стане. И да, пичове, надявам се да ви харесва. Ако искате, може да ви направя... Значи, ако искате, може да направя един клип, в който ви показвам iPhone. Добре. Не може човек да се размине. Както виждам, доста хора са се събрали. Нека да започваме. Сам по сам. Тук има нещо. Дупка ли е? Какво ли е? Трябва да слезем долу. Са чикен. Добре, ще ми така. Айде. Ти ме надолу да бреш. Побавно пада. Ще сложим тия панталонки. Трябва храната да ми е наблизо, защото ще схапнем ябълките. Трябва и златни ябълки. Ако някой не прибивам. Натам или натам да тръгвам къде има честове. По-точно къде има хора. Трябва да ходим където има хора. Да можеш поне да убием някакъв. Ако няма късмет, ще победим. Ако няма късмет, ще умрем. Пичува, тук е до късмета. Тук е до късмета. Просто не и само и до късмета, защото ако си слаб, трябва да имаш възможността или... Не! Добре. Кокошката си отмъсти. Скоро сървър пише, че се изкарва сървър. Това не ми се верва. Да, ето. Такива работи по някакъв път става да ти изкарат и такива работи. Има ако ти изкарат, пичове. Какво да направя? Няма значение дали сте изкарали или ще останеш в този сървър. Просто там си има за този сървър човек, който ръководи. И ако не се справяш добре, ако бутнеш, например, това къде това не трябва да го буташ, не трябва толкова кошка да го пребива, защото тя се отнася как бута. Така че имате и друга заплаха. Тези кокошки заплаха. Така че също пише The Gamer BG is регистър. Трябва да се регистрира, но не мога сега да се регистрирам, брат. Знам, че трябва да се регистрира, какви сега не мога. Пичове, влезахме някъде. Просто ни остана май време ние да изберем, така че където и да сме влезли, правим една игра и да видим. Аз много се забавлявам, нали, много хайпнато. За вас, нали, да мога да кажа, да знам дали се забавлявате. Стига вече с този регистър, че ме дразниш. И така може... Да, наистина. Почва може да влезете тук. Препоръчвам ви този сервер, препоръчвам. Вие можете да изгледате други клипове. Защото ние сме малко слаби, така че изгледате други клипове, разрушете повече и ще кажете, нали, дали ви харесва. А тук не знам какво трябва да правя. Хоп.
Нали, то не знам какво трябва да правя тук, но има някаква въдица. Шиш. Хоп, хоп. Извинявам се, ама влезахме в някакъв сървър, който... Какво трябва да правим, бе? Футри се нещо. Какво трябва да правим тук, бе, брат? Чуе! Охо! Първата ни загуба. Бре, ние имахме ли изобщо някаква броня? Ние дори сме невидими, какво става, бе? Почваме ли втората игра? Ай стигаме! И то като изгубиш ти скарат. И така да ви кажа в този епизод, че вече няма да има стрим. Ще гледам на друг стрима, така че няма да мога. Ама утре ще трябва да направя. Няма се, бях се загадала. Да продължаваме. Почваме какво ще се случи. Няма търпение, пичове, няма наистина. Това малко ме дрази. Там има някакъв. И ние нека да проверим какво. Така ще какви ги върши. Фак. Добре. Нека да започваме. Така. Стискаме палци. Моля ви, пичове, стискайте палци да видим какво ще направим. Добре, пичове, ние нямаме късмет, няма да може да направим. Съжалявам. Аз исках много да подготвя. Човек колкото и да иска, нищо не може да направи. Знам, пичове, по някой път не винаги това, което го искаш, може да стане. Някой път по-добре да си признаеш, че си един слаб и да не се правиш на слаб. Знам, слаби сме, много сме слаби. Ама, пичове, поне един път да спечелим, ето сега ще наблюдаваме тук, какво ще се прави. Знам, че не всеки път може да си силен, но не всеки път пък може да си слаб. Някой път може да спечелиш. Пичове, това е до късмет. Това наистина е до късмет. Ако имаш малко късмет, можеш да спечелиш. Ако нямаш никакъв късмет, то не ти трябва да печелиш. То защо ще спечелиш? Така че, опитайте се да ме разберете по някой път, ако нали направя някаква грешка и не мога да спечеля. Опитайте се да ме разберете. Опитайте се на Clash Royale, например, и на другите. Пускам по някой път грешни карти. Опитайте се, когато загубваш. То просто някой път грешки стават, ти можеш да загубиш. Да, моля ви, наистина. Опитайте се да ме разберете. Моля ви, пичове. Вие сте... Как започнем да цъкам, ми е много приятно с вас. Много ми е приятно и нямате си ни идея колко много нямам търпение по някой път да започнем да цъкам. Добре, пичове, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви хареса. Дайте палец, абонирайте се и ще се видим в следващия епизод. Чао!